Здравейте, аз съм Shadowhex и добре дошли в днешното видео, където ще играем Garten of Banban. И това реално е финалът на втората част на играта. Като скоро ще излиза и третата част. Разбира се, ако желаете да играем и нея, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Вече ни остават точно 3 дни до пускането на специалният клип за 10 годишината. Така че, за хората, които не знаят, на 10 април в 15:00 излиза видеото. Там ще разберете за готините раздавания, за супер нещата, които предстоят и голямата изненада, разбира се. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Сега да видим насам какво има. Отваряме! Прасенце! Това не ми харесва. Това никак не ми харесва. Ти излезе обратно тука. Да. Да си го... Ми сега си напред. Какво е това, бе? Това ме стресна, брат. Че светна това. Мизерия. Майко. Опа, ли е? Това със сигурност не беше тука преди, обаче. А на къде съм сега? Ай, завърти напред си. То да не те фане нещо да ти направи. Ми, надявам се не, че много неща може да ми направи. Май ще за... излапа целия сега. Ай, какво са направили влез рязко, тук? Влез рязко просто. Ка? Добре. Не провери на рецепцията нищо. Листовки. The bird. О! Само експерименти, брат. Бутони. Оф, не мога да ги натискам с ръце, това е досадно. Това е тъпо, шо не ти дава с ръце. А можеш да се блъснеш дрона си сам? Мога. Не мога. Не може, той вика. Айде, бутон номер едно. Бутон номер две. И тук имаме още един. Два са били. Добре, поне са лесни, но този кулдаун е малко побъркващ. Ага. Монстър в началото на играта. Това е готино, че е бавно и такова. 10 минути по-късно заспива. Какво да направи, човек? Още дронове. Тунингове, служи му новата шапка. Ето така. Repeller hat. Я да го видим. То почти не се вижда. Нищо, както и да е. На къде съм? То това не работи. Нещо се изгрешил много тежко. Мисля, че у нея не светят. Не, светят си. На рецепцията има ли нещо за натискане? Да, има. И диван се отваря. Гледай какво става сега. Какво? Охо, коридор с дъга. Знаеш какво идва. Да, нещо лошо. Нещо зло. Само една врата работи, между другото. Не работи даже. Добре. Само да не почват да гаснат лампите, че тогава вече е притеснително. Желавам ти всяка една лампа да бъде изгасена. Е тази отворена вратата. Стоп, гол. Значи когато ме гледа... Когато те гледа спираш, когато е се разсеял, почивка. Дронове. Много дронове. Добре. Давай, дрончо. А защо са му сложили такъв голям кулдаун? Не разбирам. Никой не знае. И последен бутон. Ти целият коридор ли ще трябва да минаваш? Май това тук. Гледате, не мърдай бат се. Но май трябва да вляза първо. Давай, влизай. Това е кокошката, бе, брат! Quick, in here! In here, да ти показа. На къде? Чакай, как влезе. Махи бавната кокошка, брат. What? Абе, миналия път! Запанър! Значи бялото е добричко. Не, сега е добричко, просто ще опитам. Аре, бе! Ох!
Добре. Я виж през вратата дали кошката ще се появи. Ох. Ми няма я, май. Изчезна. Everyone, I want you all to welcome our newest student. Моля, това е бавно развиващо. Разбрах вече. Крипи, страшно. But be late again and I'll rip you to pieces. Мола! You're a new and unpopular student, so you will have to sit with the unpopular table in the middle. Добре. Now sit, so we can begin. Сядам. Бавно развиващо е, казвам ти. Okay, class. So, the first lesson of the day is math. Математика. Over the course of the semester, you will learn how to annihilate others, how to safely extract the human brain for eating, and... А, мола! Oh, wait, I made a mistake. I think that's lesson 4 of the day. For math. Over the course of the semester, you will learn to add, subtract, divide, ага, multiply, and so much more. Ясно. I am so excited. Аз не съм развърнал пън. Before we start, какво let's пън? Try some of the basics. What is 6844123612 plus 98193912? And remember, wrong answers will be very harshly punished. Въобще не се занимавам да го мисля това. Ще потворя ли Google да видя вата, защото тя се занимава. Чакай. Frog. Wrong! Ай! Каква жаба, бе? Ти трябваше да станеш и да направиш, да натиснеш правилния бутон, може би. Не, аз трябва да прецаквам другите според мен. Точно! Браво. Много добре се сети за това, аз не, може би ще ми отнеме няколко пъти да се опитам да се сети. Нали, щеш оставаш да го пишеш на дъската. And remember, wrong answers will be very harshly punished. Ма не ме би, мене ме! Реали е смарт бой. 7856063524. Correct! Ола! You kids are really paying attention today. Много ясно. Ти какво си мислиш? Дай ми, че ще ги опиеш. I wrote myself. What is 2 plus 2? Така, смарт кит. Correct! Хода! Wow, I thought everyone would get it wrong. Да, да, типа. Alright, fuck, man. Last question before your lunch break. Добре, е, супер. What is misery plus disappointment? Драматик. Драматик, да. My life. Correct! Unfortunately, that's all the time we have for math for the day. Супер! Даме да стригу, man. Go to your lunch break and then we'll start the next lesson when you come back. Няма се връщам. Това е най-гадната учителка ever, брат ми. Hey! Не сам ли съм? Отвори с дрона. Не ми дава. Хайде, че става по-тъмно и по-тъмно. И не ми дава, маняк! Не, ми иначе отивай да вършиш други работи. Ето тук играй си в детския кът. Да. Има нещо на земята. Трябва да взема това. Така, събирам някакви части. Тук има очила. Очила ще видя ли? Да. Да, очила такова. Абе, това е раз... Трябва да сгубиш детето, което са го размазали, май. Май, май. И аз това си мисля. А, пари. Пари. Така. А, чакай, бе. Това са дъвки. Да, това са дъвки. Да, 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 дъвки. Тия са готините. Много са готини, брат. Трябва да им даваме... А, така, дъвка за пари. Готово, $1. Ясно. Уи! Да, чакай. А, ето. Да, излагам чумани. Така, взимаме това и го оставяме тука. Та-да. И сега? Това се отвори шкафа и взимаш чак, ти сега си готиното дете. Само мога да отидеш при тях. Викате за час. Да, знам. Attention everyone, this announcement concludes your lunch break. Не! Please return to your classes. Ох, гадината мръсна! Also, teachers, please keep in mind that we're on the lookout for a very, very naughty student. Ах, ти мизерник! Believe to be accompanied by a drone. Uh-oh. If you catch them, call Principal Ban Ban's office immediately. Из мама! Злодей! Здрасти, госпожо! You didn't see the person they're talking about, did you? Не. Oh, what am I saying? You're one of the cool kids. Of course you don't talk to ugly, unpopular kids like that. Да, да, да. Take a seat with the cool kids where you belong. Да, да. И после ще съм кегла. Супер. Okay, kids. The next lesson is science. Наука. Like we did for math, and since this is the first science lesson of the semester, it will only be a review lesson. Аха, само ревю. First,
let me introduce you to our classroom rules. Dobré. No eating, no talking, no breathing, no moving, no asking questions, and no Bezdyšené. Remember, I will have to punish you very, very harshly if you break any of those rules. Ne, molo ti se. Back to the review. Let's start with something easy. Lestičku, dobré. How hot is the sun? A. Stoj. Čakaj, viš kupiš. Osim, ja ti kupiš. Stoj, treba da izbereš taka popular kit. Where do you think you're going? A čakaj, ma! Hey! Nothing's as hot as me. Oh, lele. Čakaj da ne se dvižam mnogo mnogo. Pogledaj, molim te pogledaj. But only because it made me laugh and because you're a cool kid. O, da. I can tell by your very cool glasses. Mizernik. Da, daj mi ustiva. How many hearts does an octopus have? Astra ukaza sea life lover. Da, razbira se. Stinger flim. Correct! Haha! That's half right, since Stingerflint is close to an octopus, he's a jellyfish. Dobra, but I'll allow it, since you're a cool kid. Normal octopuses have three hearts. Da, tvako znam. We humans have one, and Stingerflint has... Coke. I'm not sure actually, but let's move on. It's ja ne znam. Next question. We have five senses. Sight, smell, taste, touch, and... И лаут кит може би. Тейст. Да, да, лаут кит. Страх ме. Да. Correct. А. Oh, you just made me use my fifth sense. Слух. О, да. Close enough. I'll allow it. Да. Логика. Unfortunately, that's all the time we have for science for today. Добре, добре, приключихме. Go on to your second break and then we'll start the next lesson when it's over. Нинджата вика, че е готов иначе. Довършим това. Да, да, да. Айде пак тук. Айде отиве при готините момченца. И той ли иска пари, бе? Да. Направо ги взимам, защото съм готин. А, трябва повече пари да взема, добре. Да, беше всички. Айде пачки по стотачки. Пуснал си едни. Ето тука. Ей, готини, дайте един лев, бе, от вашето съм. Дайте един лев. Айде, взимай. Ето, отвори се. И какво ще ми дадат? Кегла? Тука, кегличка. Да, ще я държа в ръката. А вече си хем смотан, хем готин. Как става тази работа? Аха! Attention everyone, this announcement concludes your second break. Please return to your classes. Веднага, господине! И след това трябва да се чупим, защото... Едни на друг. Да, тази е бавно развиваща. One unpopular kid? Yuck. One cool kid and one mean kid. Welcome! Sit on the table to your left, where you belong, so we can begin. Добре, добре, сядам. You belong при смутаняците, брат, не. Не, буквално ти го каза. Okay, kids. The next lesson is health and kindness. Oh! Just like we did for math and science, it will only be a review lesson. Да, да, и ще ни изведеш, ако объркаме. Let's start with some common knowledge to freshen your stupid brains. Can anyone here give me an example of an unkind person? Mean kid, нали? Mean kid. I hate school! Wrong! Та пара ръква. Как му има такъв отговор, бе? Someone here, give me an example. Абе, този го пишем! Да, потом им карто на тега. I will beat you to death! А! Correct! That is a perfect example! Good job! На такива неща трябва да ни учат в даскал. Now, this time, can anyone give me an example of a kind person? Ааа! Стой! Дай другото минки. Не трябва ли аз да го кажа? Това е pain giver. Еми... School sucks! Айде, аз ти казах! Но това няма логика никъде от тя да е. Еми, няма, ама... Така, тука сме ние. I will give you immense pain. Correct! Аха! Exactly! Giving others things without expecting anything in return is exactly this class is going to be great! I can feel it! Wait, what was that? Не знам. I wonder if it's a new student. Nobody move while I check it out. Добре! Бягай. Та май ще я убият между другото.
Дано! Позже, господи! Как ще нападнат сега? Ще си бърчи назад и нещо ще я разкъса на нищо. Беги! Хайде, дрончо! Бързо, бе! Чао, госпожо! Ще си теглите! Боже, господи, какво се случи? Бягай, бягай, затваряй. Чай да затворим, а така. Браво, братле, браво. Оля! No, not again! I actually tried to be a good teacher this time. Моля, въобразяваш си. Пак ти шитърката. То дори не си единствен, който спитва. Не! Колко кокошки! Аз натам ще трябва да отида. Но трябва да взема това май. Аха, трябва да ги поставя тук. Ела те, пиленца, при батко! Не, не бягайте. А, те са мънички. А, така. Ще ловим кокошки, брат ми. Ай, заставай тука. Ай, си мръднало. Кво штрака тъй, бе? Не знам също, какво штрака тъй. Ако се ехо наявате как работи. Не взех кокошка, бе. Ми не взех, защото се оплаших. Какво като се оплашил? Така. Мисля, че когато е тъмно те гонят тебе, а когато е светло ти ги гониш. Не, не, не. Къде се скриха? Абе, не мога да хвана повече от една. Не. Не, не може. Това ще отнеме малко време. Ох! А, опа. Браво, направо му щупи краката. Ами шо им щупиш краката на всички, че без това ще пораснат да са зли. Нали? Ела! Мимай, остана само още едно. Има нещо на земята там. Да, да, ки карта, видях го. Бели... Бели птици! И куршуми! Само една бяла няма дори. Нали знаеш? Тя всъщност... Така, че я взема ки картата. Трябва ли го да ги вземеш всички пилета? Да. А, повече са. Ми не знам, сега ще видя. А, има още едно. Предполагам, ще снесат яйце. А, пиленца ще снесат яйце. Дава се. Със сигурност. Това май синото трябва да е петела, а това другото да са кокошки. Оп, готово. Хванах всичко живо. Пък какво голямо пространство са оставили за... Чакай да не видим още кокошки. Не мисля, че има място за още. Няма повече. Ох. Ти взе картата, защо не излизаш? Абе, давай, искам да огледам. Ти вече огледа, докато ги гонеш. Това какво е, дъвка ли е? Пиши дъвка. А, опа. Оооо! Бягай, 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 нагоре бе, тапанаргия! Бягай, бягай, бягай! Къде е видял? Може би зави и затвори вратата. Трябва да го бейтна. Ааа, ясно. Тя какво ще прави? Там ще ги гледа ли? Я. Дори не го погледна, какво прави. Ако се обърнете подгони, сега ще е телепорт. Нищо не прави, гледай ги, махай се. Така. Трябва да затворим обаче тази врата задължително. Банан... А, охлюва това. Василе, гоните. Гледаме! Василе, гоните. А, то така работеше, аз забравя за това, мале. Как ще да, да си побегне назад? Тапанар! През цялото време да обръзда и накрая го повърза. Е, исках да го видя! Хелло? Още назад, още. Ад. Пак ти турбо... Охлюва.
Ако го удариш с дрона от кучат на главата, какво ще стане? Не знам. По-добре да не пробвам. Спри бе! Ма, ти тъп ли си, бе? А, тази врата! Да, видях я, че свети, аз за не имам такова. А, проблем е обаче, че... Ти изпусна обаче. Не съм изпуснал май, чакай! Не ме кълни! Но ти трябваше да вече да отвориш и да влезеш. Пак ще успея. Няма да успееш, той буквално ще гледа към тебе. Ехе, спри бе! Аре бе! Май, влязо. Не влезе, Васе. Утрепате. Утрепате. Блят! Давай. Сезаме. Аре бе! Мале! Това беше на косъм. Какво става тука? Дрон апдейтове мога да направя. Не, мерси. Това е интересно. Мидичка. Оу! Ще трябва да стрелям по бутоните. Мога да падна долу. Чакайте. Дайте да съберам мидичките. Къде е дрона ми? Това как се отваря? Аха! Може би това ще ми даде нещо. 8 трябва да намеря. За да взема награда. Аз май 4 или 5 намерих вече. Така. И това би трябвало да е последната мида. Да видим каква ще бъде наградата от нашата, от нашият медуза приятел. Предполагам нещо пак за дрона. Готово? Ти карта. Минах го. А как свършва играта и кога свършва? Не знам. На един път ли е всичко? Аре бе, взех ли такова? Зареждаме това, чакай малко. Ама... Кой бутон трябва първо да включа? А, опа! Давай, трябва да отсещва. Да, бе, знам, чакай. Той е за време. Следващото? Така, това е лесно. Ама аз губях на този бутон. Моля. Изпусна го много рано, много късно. Така, ох, свърши играта. Добре. Това е много бързо. Давай. Те са с мен. А, тът е бейт. Да. Давай. Пак тука. Ох, лошо, че има още много бутони. 3 рунда са. Така, първи рунд е спечелен. Сега втори? Тия тука ще съм сигурно. Давай да видим. Почти съм сигурен. Да. Охо! Чакай! Да. Лошото, че има и отдолу. Опа! Това е интересно. Харесва ми.
скоро сте. Лошото е, когато отидем долу. Така, поц и май тоя рунд приключва. Я да видим. Още един. Да, още един има. Тука. Поц. Изи. Заминали? Добре. И ай, сега става много сложно. Готов ли си, монстър, да помагаш? За какво ти е помощ? Аре, аз се бейтнах. Ма защо не... слезе преди да видиш? Еми защото си помислих, че само ти отдолу ще мигат. Ще пробвам. Поцели го! Добре, имам достатъчно време. Не слизай, докато не видиш, че е долу. Не слизай. Така. Май 4 стрела трябва да направим. Следващото. Трети стрел. И последен, може би. За сега долу не е имало. Защо го казах? Давай, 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 давай! Оц, минахме играта, нали? Още един май. О, да, има още. То става и по-дълго. Долу е. Пак тука. Давай, стреляй! Качваме се нагоре. GG, може би? Да, окей, браво, минахме го. Това се отваря и какво имаме насам? Сейф. Не знам. Swaps, handshakes. Чакай, това какво е? Взимам тази карта. Натискам това. И какво се случва? Мога ли да знам какво се случва? И откъде дойде? Аз дойдох от там. Слез долу. А малката вратичка, кой имаш в нея? Малката, в малката вратичка беше затова тук. Аха, това пак се отворило. Те си отвори следващата врата. Ело, клюва го няма, кеф. И сега съм напред, нали? Ето това свети. Дап. Той се е тръгнал в хлюва. Боже господи! Трябва да си задържаме дъха. Трябва да си чакам реда ни, че всички парат и умират. Скъпа мамо, това е детето, което търси между другото. А тя е отвлечена от това. От медузата. Аз и Клери сме окей. Добрата медуза ни спаси от голямото пиле и дяволския червен човек. Отиваме от тях. Ау! Тук паркур може би? Не, това е твърде трудно за паркур. Ехо? Скачи просто при паркура. Е, няма очевидно как да... Очевидно е на червеното скочи. Та да, ама после? Продължавай на зеленото. Помислиш няма... въобще. Давай. Ма не мога да скачам толкова много ли? Аз мисля, да. Че не мога. Е, изи, изи, добре. Това ще е трудно голям... бе, играта не е трудна, ако не си забелязва. Джъмс снимали. Просто е леко страшно някой път. И изисква малко мислене. Да бе, мислене. Така? Често ти казвам, ако ти малко повече време ще отнеме, но дори да си се изключи мозък, пак ще я миниш. Поля.
трябва там да отидем. На червеното скочи. Да, за по-сейф. Мисля, че на жълтото щях да мога директно. Проблема е, че нямам air control. И това ме притеснява как скачам. Добре. Але хоп, тук има касета. Касетка. Ще може да гледаме нещо. Не ги рискуй такива тапанар. Оле-ле, как ти върза, че го скочи. Нямам air control. Защо го скачаш такива рискува? Няма да те гледам 20 минути как териш някакви стълбички. Що не? Защото има, повярвай ми, предел на нещата, в които мога да се концентрирам и твоето ще ме губи. Еее! Лош монстър. Така. Добре. Ох, за малко. Браво, айде вътре. Към победата! Айде, левски, левски скок. Опа, левски скок. Така, това не ми харесва. За коридор са зло нещо накрая. Почти сме там. Торта! Ма ние веро ще ядем. Там бравка ли? А не, това е врата. Сватба ли? О, не! Ще има батъл роял на злодей. Да, аз това мисля. О, идват, идват, идват. Скри се, скри се. Няма къде! За тортата. Здрасти. Добре, че е в стъклото и не мога да излезе. You know, on a normal day you'd be standing where I am, behind the safety of this glass. О, не! Like you were in a zoo watching some animals. Oh! Speaking of zoos, it's almost assembly time, where all the doors open, so we must keep this brief. Nee. Look, I'm sorry I hit you, but you gotta understand. Izvamnik. I needed something from you that I could only get if you were unconscious, and I was all out of sedatives. If you'd seen me, you wouldn't have trusted me, I know it. But there was one thing I didn't lie to you about. Защо? And that's me knowing why you're here. You're here for your children. Да. I too am. I'm working towards saving them, if you can believe it. Не, не мога да повярвам. But someone else has them. Someone far stronger than you and me both. А. That resides deep in the abyss. Шерифа ли? Oh no. Сигурно. You've gotta go. There's an elevator in Opilabird's walkway. Take it and we'll talk again down there. Добре. Отвори се! Е, това се отвори. Давай, влизай. Не, това трябва да се отвори! Каза ми, че асансьора е тук! На! Еги, еги, еги. Майма мия! А сега де? Боже господи! Оле, боже господи! Да, какво отбие дрона, брат? Да, пусти дрона по нея. Аре бе, дрон, къде си, когато ми трябваш? А, извън радиовръзка. Мале, дрон, не сгреших! То май умря! А, тук е! Бай, тя, бе! Асансьор, асансьор, асансьор! Хикса, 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 хикса! Хайде, дай дрон да ступи на хикса! Ха! Хвърти се в кръв. Това не работи! Моля. Браво, Васе. Умря! Моля те за стрип по-хупре, Хикса. Моля те за стрип по-хупре, не. Ау! А, дъскрицата не умря. Може би ще измъкне. И сега? Затвори вратата първо. И на другия бутон и затвори вратата. Не мога. Не, много, не знам. Трябва да се върна. Нямаше нищо назад. Но може и да е това. Изпусвам си карта, може би. Мале, сега ще има jump scare. Това е ония сладура. А ти не мога да се върнеш.
Блокиран си за винаги. Не можеш назад да ходиш ти. Си ли поправиш? Не знам. Какво мога да ти измислим, ама може би застани на Хикса. Мога да те вземе и тебе. Не можеш, не можеш. Господи! Вземи... А, ки карта. Боже, какво сме зле. Вече се към господи, вземи ме! Гориво! Радиоактивно при това. Мхм. Е, това е финала, не бойс. Yes. Така... Ох, гадният асансьор пак на някъде. Надолу. Надолу. Отново. Миналият път това не завърши добре. Ами сега как ще завърши, я да видим. Не ми харесва, че видях този синьо. Заметресение, не знаеш какво е асансьор и медузата ще нападне. Не отивай там долу. Какво беше това? Я го виж пак. Оклюва, оклюва. Шо се стресна. Айде. Се метне върху тебе, той ще ланши от някой се хвърли. Слязохме долу. Готина шапка си отключихме. Жунглираш ли с панди? И тъй то хора беше втората част. Мали, беше наистина доста измъчено. Очаквах да бъде доста по-лесничко, често казано. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте, разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!